Стига с забавата, малко се раздвижам. Вече времето всеки умееш се развали. Така, включим автомобила. Отивам да проверя тук едно място за гъби. За печурки по-точно. Имаше преди известно време. Преди часове тук е имало страшна буря. Така иначе са намокрих вече. Но изглежда, че след малко пак ще удари, то нещо е завъртя насам. Няма подмини. И сега да видим. Вече другия път ще направя, надявам се, по-дълго видео. Стига времето да е хубаво. Че аз малко след работа не ми остава време. Какво има сега и тука? Стига бе, човек. Стига бе. Я? Ехе. Огромно. Печурка си май. Ехе. Не се строя, че много хубаво видео ще стане. Я да видим предното място. Къде бях? Че аз доста отдавна не съм качвал в канала си. Сем да чупя някакви стари неща непотребни. Да покажа и другото ми хоби. Ходя за гъби. Различни спрямо сезона. Да видим сега. Аз видях тук тая една, да видим. Оп. Ето. Не изглежда много стара. Пъна е прояден. Обаче гуглата е добра. Добре, взимам я. Важи си. Хубаво е. Лошото е, че нямам чантичка. И така ще си ги нося в ръката. Да фокусираме. Хубаво мирише. Добре. Добра е. Оха, такъв облак аз не бях виждал. Май да не се мутая много. Че то ще е кратко видеото, няма нещо по кой знае какво да. Наистина ще е кратко. Наистина няма. Не. По-скоро така, ей тук. Виж, че някой път има много малки. Ей тук в тревата. Погрешка може да я настъпя. И после няма да има нищо за тиганчето евентуално, така че малко по... Аз не трябваше така те. Да бързам. Да видим как ще изглежда на фона на Катенево. Идвам до тук и се връщам. Така е, за бързо, за жалост. Тук сега почна всяка седмица така вали. И вчера ми се случи същото. Намерих една хубава тук на едно друго място наблизо. Изядохме я с бащата, изпържих я и така. Малко количеството. Не е лошо да е в малко, че все пак гъби са ми тежка храна. Да видим. Голям трафик. Се прибира от работа. Поне автомобила ми е там. Няма страшно. Тук я завали.
То се личи напред, какво става там. Че имам време още. Малко да огледам. Така. Знам дали се вижда добре на видеото, тя зелените кръгове. Там от зелените от тревата, както и. Често се намират в тях. И преди седмица, колко идвах, имаше една. Това път няма. Обаче там оная голямата просто е бижу. Нещо уникално. Не, просто растение някакво. А сега две, обаче тя е рекордьорка. Тук където се надига тревата. Я проверявам. Няма. Няма за сега. С къде я видях онази? Тя къде беше? Аз я загубих. Видях я, ето. Отдалеч се виждается. Наистина е добра. Видим. Мраче. Това не е ли красота сега? Ихе. Какъв диаметър? Той е от ръката ми. Добре. Вземам ги. Най-добре да тръгвам, че както гърмя, аз съм единственото живо същество тук насред полето. Ако ме е страх от тя мълни. Така. Вземам ги. Ако видя още, ще се отплесна. И дъжда ще ме започне тук тъй на полето. Не съм близо до автомобила и сега ще се прибера. Знаеш, че ще ги зарадвам сега със светя. Доста голяма порция. Полска или полско-ливадна печурка или там, вече не знам точно. Са много видове, аз знам само, че мога да си ги ям. Естествено, това ми стига. Що такива облаци. Така. Знам, че тук ще заобиколим отдолу. Разбусайто си прави някакви клипове докато кара. Сега ще е автомобила. Добре. Когда заобиколя малко да избегнем калта. И сега. Вече си тръгвам, че съм се намокрил целия, ама се струваше.
Както взе да гърми. Ами, това е за сега. Нататък ще направя по-голямо видео. А сега чао!